кошмар. Не знам. Просто си уморен. Трябва ти почивка. Нищо няма. Калуяне! Ставай. Няма време за излежаване. Какъв войник ще ставаш? Войниците не се излежават. Шофьорът първоначално не се е подчинил на заповедта да спре. След кратка гонка полицията отбива буса. Патрулът задържал мигрантите е действал по сигнал. Групата е наблюдавана от Главна дирекция борба с организираната престъпност. Всъщност те са подали сигнала и е спряна на място, което се... По-добре ли си? През цялото време следяваме. Ние сме направили... Ей, малкия! И какъв е нашия девиз? Нито крачка назад. Хайде, тръгвам. Пази се. Както винаги ли? Повече. Не се насочва срещу човек. Ама то не е истинско. И метуара може да гръмне. Никога не се насочва срещу човек. Това добре го запомни. Нали каза нито крачка назад? Добре съм те научил, значи. Малък тарикат. Здраве желая. Какво правиш? Цепа дърва. Защо? Защото съм изнервен, не виждаш ли? За какво си ти дърва лятото? Много питаш. А що пък дърва? Да има за зимата. Ела да нацепиш и на мен малко. Не. Виж Леле Пенке. Лело Пенке! Здрасти! Между другото, сине ми каза, че вчера пуснали ония румънски трафикант, дето го хвана с нож. Заради тоя каналджия. 2 месеца го разкарват по съдилища, прокурори, глупости. Ние ги хващаме, те ги пускат. Какво се сети? Може да тръгне с вас, много си малък.
прибирай се! И защо нито крачка? Еми, все едно да ни отстъпваш. Баща ми каза, че имал над 200 опита за преминаване на границата. Да, бе, 200! Ти луд ли си? Имала и по 300. Баща ме е хващал 60 наведнъж. И то нощно. Идвайте! Да отидем за Рива. Да мине днес четвъртък. После стават само още 2 дежурства. Аха, ти ги броиш. Не, аз ще няма ги брои. Дали съм им обещал да ги вода на почивка. Аз за това нищо не обещавам. Каквото такова. Да започваме, колеги. На първо място някой да не се чувства добре и да не може да носи службата. Добре. Относно оперативната обстановка тази нощ, Имам информация за масирано нахуване на нелегални през нощта. За съжаление, камерите ни не можаха да ги заснемат, защото е имало мъгла. Не се смейте. Нещата са сериозни. Имам план за действие. Ще се разделим на две групи. Вие двамата ще минете оттам, а ние оттам. Чакай, а защо аз? А кой? Аз тогава си тръгвам. Не бе, стой бе, това е наушки. Не ми се играе. Това е наушки. Няма да играя. Наушки ме. Няма да играя. имате ли въпроси? Относно сменик искам да питам. Не съм почивала от 3 месеца. Знаете, че очакваме нови 100 човека. А ще отнеме много време да ги обучим началник. Спокойно, колега. Ще гледаме да са наши момчета, за да напредват по-бързо. И аз си викам, скъпа, за тебе ще отида на края на света. А тя ми се смее и ми вика, че той не живее на края на света. Обаче аз си викам, скъпа, това не е края на света, това е началото. И тя пак се смее. Обичам го този живот. Какво стана с Тайса? Не знам. Сигурно просто не му се играе. Що така? Пък искала сигурно да бъде граничар. То, че го направи каналджия. Ами, то само на игра, друг път ще да е граничар. Не иска да е каналджия. Кой иска да го замести? Не знам. Аз не. Аз не. И аз не. И аз. Не си ли се замислил да се откажеш? Да се откажа от какво? Няма отказване, човек. Хайде. Да. Били са доста гладни. Някой може ли да ме не представи дупка? Не дей. Не бе, не дей. Това е тази дупка. Ай, тук виж колко те обима моите надалеж. Ако искаш ми няма, внимавай. Не бе, не мой, не Моли мой. ме следи. Нямаме Това е право. забранено. Това е забранено. Няма проблем, всичко е на игра. Това е стар граничарски трик. Първо трябва да увиеш на една пръчка конец и да завържеш с конеца на друга пръчка. Въжето трябва задължително да е опънато. Тогава, ако минат тея нелегалните, те ще го скъсат и ще разберем дали са минали от тук. От тук са минали. Следите продължават тук. Колега, има следи на 220-240. Били са поне 20 човека. Става дума за поне 20 нелегално преминали на 220-240. Давност на групата 2 Сега си часа. представете, че там отдясно е Сега си Турция. представете, че козите не нападат. Представете си, че там е Турция, а тук е България. И ние сега сме в България. Точно е така. Добър вечер. Абе, добър ден, бе. Зика.
от съвсем скоро. Много съм близо. Виж. Сякаш са се търкаляли по земята. Със сигурност е имал бой. Някой ги е подгонил и затова са пръснали. Каналджи или ловци на емигранти. Има ти нож. Ще стрелям и аз! Ще стрелям и аз! Стрелите продължават! Ти къде си? Прикривам на дълбокото дере. Има много следи! Не трябваше да се разделим. Абе, такава е играта. Имаме нареден граничар на Мурджа. Какво му е състоянието? Бързо! Бързо! Утре преди 10. Добре. Добре. Айде, хубав ден. Чао, до утре. Мамо, какво има за ядене? Мамо?